Назми Земон на тема Балканските египтяни, египтите, историко-етнографски аспекти за присъждането на образователната и научна степен доктор. Научният ръководител, старши научен сътрудник втора степен доктор Веселин Попов е тук. Тук са и официалните рецензенти, професор Милена Бебовска и старши научен сътрудник Мирела Дечева. Изискванията по закона са спазени, можем да пристъпим към работата. Давам думата на научния секретар на съвета, доктор Румяна Тодорова, за да прочете биографичната справка на кандидата. Колегата Рубин Земон е роден на 25 октомври 1970 година в град Струга, Република Македония. Основното и средното си образование завършва първоначалното си образование завършва в Струга, а средното в град Охрид. Дипломира се със специалност етнология в университета Свети Кирил и Методий в Скопие през 1997 година. След дипломирането си работи в различни държавни и неправителствени организации по различни проекти, като например Центърът за защита на паметниците на културата и музеите на Охрид от 2001 до 2002 е сътрудник на същата институция по проекта Семейните обичаи в Охридско, а от 2002 до 2003 същия проект бива продължен в Албания. Председател е на Съюза на балканските египтяни от 1998 година, неправителствена организация със седалище Охрид, основател на Дружество за наука, култура и изкуство Свети Климент Охридски в етнология. От 2003 година е член-основател на Центъра за културното наследство Голям град Охрид. На Държавната комисия по преброяване на населението през 2001 и 2002 година като член на преброителната комисия за региона на Охрид. През 2001 година е ангажиран като експерт към Съвета на Европа по въпросите на Рамковата конвенция за правата на малцинствата и редица прояви по линия на Организацията за общностите на 2002 и 2003 Task Force Assistant. През 2003 година също във връзка с кризата за бежанците от Косово на граничен преход Меджидие. Дисертационният труд е подготвил като задочен докторант с научен ръководител, старши научен сътрудник втора степен доктор Веселин Попов. Трудът е обсъден на разширено заседание на секция Традиционна духовна култура на Етнографски институт с музей и препоръчен за защита от нашия съвет. Благодаря, доктор Тодорова. Колеги, сега ще изслушаме експозето на колегата Земон върху... Позволете ми да ви представям моят изключителен труд на тема Балканските египтяни и историко-етнографски аспекти. До сега все още липса едно цялостно етнологско изследвание на общността на балканските египтяни. Може би причина за това е сравнително прекосното пробуждание на съзнанието за етническа обособеност сред представителите на тази общност, развива се като масов процес в края на 20 век и началото на 100 хилядолетие. С развитието на новите обществени процеси на Балканите през последните десетилетия на 20 век и особено след разпадането на бивша Югославия, се наблюдава все по-засилен интерес в публичното пространство към въпросите, свързани с етническата идентичност на тази общност, живееща в различни региони на Балканите. Сред общността на балканските египтяни най-вече в страните наследили бивша Югославия, както Република Албания, се съсредоточава стремежа за изявяване на своята идентичност и обособяване си като отделна общност, като в някои случаи се стига и до официално им признаване под една или друга форма, като отделно малцинство, например от международните институции в Косово. В науката от дълго време съществуват редица неточности по отношение на балканските египтяни. Въпросите, свързани с тази етническа общност, до сега са разгледани в рамките на изследванията за циганската ромската общност. И в научната мисъл и в обществено-политическия живот нараства необходимостта от цялостно и задълбочено научно изследвание, което да се постави на нова основа и да разкрие съществуването на обособената етническа общност на Балканите, извеждаща своя епизод от древния Египет. С оглед на казаното, основната цел на дисертационния труд е общност на балканските египтяни да бъде представена в нейните исторически рамки от заселването и на Балканите до наши дни,
както и да бъде описана в етнографски аспект чрез нейната традиционна и отчасти съвременна етнокултура. От възловото значение при изследването на балканските египтяни са въпросите за етническата идентичност и етническите граници на тази общност. Групи хора, които ясно изразяват своята идентичност посредством разграничението си в етнически план и изкатване на своята история и културни особености, които се събират като египтяни, можем да срещнем в западната част на Македония, Косово, Метохия, Албания и в същите Родопи в България. Идентификацията обаче се появява като сериозен проблем за други групи, които предпочитат да се декларират като представители на други общности, като албанци, турци, гърци, македонци, сърби и така нататък. По този начин се изправяме пред проблема на етническата мимикрия и предпочитаният префериран идентитет, караща тези хора да се декларират като представители на доминантни общности, като същевременно правят ясно етническо разграничение от тях. С оглед на поставените цели на изследването, като непосредствени задачи се разкрива редица предизвикателства, които могат да бъдат конкретизирани по следния начин. Обосновка на основните параметри на етническата идентичност трябва да изхожда от особеностите на изследваната общност, както и от спецификата на съществуващия социален и културен контекст, в чиято рамки тя се развива. Не могат да бъдат пренебрегнати историческите предопределености в развитието на една етническа общност. Токму поради това, в нашия труд се опитахме да направим една историческа ретроспектива на вековното развитие на тази общност, започвайки от първите сведения за създаване на египетски колонисти на Балкански полуостров до наши дни. Трябва да се подчертае, че тук става въпрос не само и не толкова за исторически доказателства по историческен дух, а за представяне опитът за преоткриване на историята от гледна точка на балканските египтяни. Всъщност, в духа на конструктивизма, в съвременната антропология, най-важното в случая е осмислянето на историческото минало като свой и крайна сметка определяща ги като общност. С оглед на това, че научната и по-широката общественост няма достатъчно познания за етнокултурата на балканските египтяни, като втора основна задача се поставихме нейното изследвание и представление, каквато тя съществува в момента, с известна ретроспекция според съумения на нейните носители, до нейния традиционален пласт. При представянето на речените обективни маркери на етническата идентичност в културата на балканските египтяни, използвахме най-добраната в етнографията поделба на традиционалната култура, на материална, обществена и духовна. Вероятно, изписанието на културата по тази начин би могло да издържа вече преодолян етап в науката, но като си има предвид, че това е първото по свой характер и всеобхватно съседвание на общност на балканските египтяни, струва се, че в случай той е оправдан. Акцентите на нашето изследвание, съществено в началото на трето хилядолетие, когато процесите на индустриализацията и глобализацията са широко навлезли на Балканите, са върху реконструкцията на определения, не много прецизно в балканската етнография, традиционен пласт на културата, немалко форми или явления, от които преживят в повече или по-малко модифицирана форма и до наши дни. При това най-важното, в случая на осмислянието на традиционна култура като етнически натоварена, като своя етнокултура, ограничаващи ги от другите, т.е. определящи като общност и разгледащи ги от другите народи. С оглед на казаното тук, основният методологичен подход за нас е реконструирането на старата история от днешна дата и днешни позиции, както и определянето на етномаркерите в сферите на черта и на етнокултура. Структурата на дисертацията обхваща увод, 5 глави, заключение, библиография и приложения, списък на информаторите, речник, народна терминология, карти, фотографии, хемеротеки, извадки от периоди. В първата глава, наречена Балкански египтяни и общ преглед, е направено цялостно представяние на тази общност чрез следните части: етноними, топоними, географско разпространение на Балканите, етнически и етнографски общности и групи, етническа идентичност и етническа мимикрия, исторически и етнически сведения за заселването и присъствието на Балканите и език. Във втората глава материална култура са представени традиционните занимания и поминък по селищата, жилището и покушнията, храната, носията и накитите на балканските египтяни, а в третата глава тяхната обществена култура. Духовната култура на тази общност е представена в следващите 2 глави, като четвърта глава включва следните части: народни знания, народна медицина, устно народно творчество, приложено народно изкуство, народни песни, музика и танци, народна вера и конфесионална принадлежност.
Народните обичаи на балканските египтяни се отделени во отделна 5 глава, поради обемноста на материјалите в којато